Шофьорката на камиона спеше, когато изведнъж чула непрекъснат шум. Тя излязла навън и извадила фенерче с мощност 8000 вата. Внимание! Не крадете бензин. Не се лутайте в тъмното 100 минути, преди да осъзнаете, че ви е необходима тази светлина. Това фенерче излъчва лъч от 8000 вата, достатъчен да освети цялата фабрика. Може да се използва и като преносима батерия, когато телефонът ти се изтощи. И преди съм използвала фенерчета с ключодържател, а и приятелят ми си купи едно. Всички мислят, че са практични и удобни, така че, когато бяха на промоция, купих 2 за родителите си. Имат 3 режима: висока яркост, ниска яркост и мигане, плюс странична светлина. И червено-синя предупредителна светлина за спешни случаи, проектирани за къмпинг, водоустойчиви и устойчиви на дъжд, и се предлагат с кука за лесно закрепване към джоб или колан. Осигуряват дълготрайна мощност с едно зареждане, идеални за нощни преходи. Този фенер с ключодържател е много практичен и много хора все още не са го пробвали. Изработен изцяло от метал, той е водоустойчив и устойчив на дъжд и предлага 8 избираеми режима на осветление, включително висока яркост, ниска яркост, мигане, странично отражение и яркост до 8000 лумена, което ви гарантира, че ще се сбогувате с тъмнината. С едно натискане се закрепва към колана ви, осигурявайки осветление до 10 метра. Обхватът му на осветление е изключително широк. Гледайте това видео, за да поръчате и да се насладите на 7-дневен безплатен пробен период и доставка до дома. Идеален е за кратки пътувания.